Lamborghini! Дрифтове с предно Фордо, мен. Кой каза, че предното не става за донати? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес сме тук с тази Honda, или по-точно Acura в играта RSX-S. Това е една изключително лека кола, която между другото е с предно. Мисля, че това е първият път в тази игра, в който ние правим кола с предно. Тази кола е специална, особено е с варианта, защото е изключително лек и има изключително хубав двигател. Да, Honda, VTEC just kicked in, yo. Но тази кола е снабдена с K20 двигателя, който се намира под този капак. Един двигател, който е специален и наистина с правилните модификации този двигател може да изкара изключително голяма мощност. Но сега нека разгледаме подобрения по тази кола. Ще започнем с бодикитовете. Имаме този широк бодикит, който изглежда добре. И е всъщност единствения бодикит, който имаме в играта, което е малко тъжно, но нека продължим с индивидуалните подобрения, като например капаците. Между другото, този капак ми харесва. Това е нещо странно. Имаме само два капака, окей. Явно няма да имаме кой знае какви опции за подобрения. Нека видим, имаме ли калници. О, имаме. Леко раздути калници. Естествено, че ще сложим по-раздутите предни калници, защото те са ни нужни. О, имаме и остри работи по бронята. Имаме канарди, което е супер. Те канарди, между другото, изглеждат много готино. Тези Jays Racing. Но, нека видим какви брони имаме. Това нещо не изглежда зле. Това също не изглежда малко странно. Знаете ли какво ще сложа това нещо? И дано да мога да сложа канардите. Супер, мога. Слагаме канарди, слагаме тази предна броня. Сега да видим дали може да я снижим. О, можем. О, това нещо започва да изглежда добре. Тази предница е красавна. Добре, ще извадим предните гуми съвсем леко настрани. Сега да разгледаме и праговете. Добре, това е нещо супер райси. Това между другото не искам да е райси билд. Ще запазим райс билда за сивика, защото... Знаете защо. Сега да видим задните калници, имаме ли нещо тук? О, не, нямаме задни калници. Демет, нямаме и стопове, но имаме задни брони, които изглеждат изключително странно. И няма да ги слагам, поне за сега. Имаме и дифузиори. Знаете ли какво? Имаме един по-интересен дифузиор. Имаме този интересен дифузиор, нека го плоснем. И да видим какви ауспуси имаме. Може да сложим една гигантска fuck-off тръба. Имаме двоен ауспу, който не изглежда зле. Но да, имаме 3-инчови тръби. Имаме 3-инчов наклонен, имаме босозуко. Всички нормални ауспуси, които сме виждали. Нека видим как изглежда този 3-инчов накрайник. Не изглежда зле. Но другото нещо, което исках да видя, след тези двойните прави тръби. Това твърде странно ли изглежда? Всъщност, знаете ли какво оставим тези двойните прави тръби? Сега, да видим какви огледала имаме. Имаме само едни огледала. Изглежда, че нямаме много опции с тази кола. Опции за подобрения. Но, имаме ли задни канарди? Нямаме задни канарди. Демет! Знаете ли какво? Време е да сложим една гигантска пейка. Всъщност, забелязах, че не може да махнем спойлера на тази кола. Би трябвало да може да махаме спойлерите на всички коли. Тук имаме омалени варианти на Eiffel-овата кола, които не са лоши. Всъщност, ето този първия, мисля, че ми хареса най-много. Този втори изглежда малко странно с тези карбонени основи под самата Eiffel-ова кола и неща. Така че ще сложим ето този спойлер. О, той е леко наклонен. Дами и господа, мисля, че току-що направих нещо изключително интересно. Това представлява моята Acura RSX в момента. Добавих бодикита, промених джантите и цвета. Смятам, че колата изглежда много, много красава в момента. Но има някои неща, които искам да добавя. Искам да добавя някакво стикера и също така да добавя перформанс апгрейдите. И между другото, това няма да е track oriented build. Това ще е по-скоро нещо като stance street build. Както видите от този stance в момента, тези пребрани гуми. Да, това не е много пистово. Окей, нашия билд е почти готов и смятам да оставя спирачките така, тъй като тук имаме двубутални брембота отпред и отзад, които би трябвало да свършат добра работа, особено с такова леко копе. Но знаете ли какво? Време е за перформанс апгрейди и след това ще добавя някакво стикера оф камера.
Та, характеристиките още от самото начало са 158 конски сили, максимална скорост от 215 км в час, четвърт мерто за 16 секунди и 0 до 100 за 8 секунди. Което не е никак добре, но сега, повярвайте ми, ще изкараме супер много мощност от тази кола и ще я направим изключително бърза. Тъй като, както вече споменах, работим с изключително леко купе, което има двигател способен на огромни количества мощност. Вече сме на 253 коня и 5,26 секунди. О, дейм, това ще бъде интересно. Турбото ще го става най-накрая, защото там ще имаме огромен скок в мощността. И нека видим колко драматичен ще е той всъщност. Вече с ECU-то имаме 330 конски сили, блок. Вижте само колко конски сили не вдига блока и вече 0 до 100 става за 3,6 секунди. Дейм, това ускорение. Все още сме на под 500 коня. Бре, това ще бъде интересно. Сега, когато добавим турбото, нещата ще станат наистина интересни. Окей, ще сложим и изпускателна система и сега. Нека също съпгрейднем тези неща и после ще се върнем на турбото. Между другото, нещо, което разбрах, понеже това ще е стрит билд, няма да е кой знае какъв трак билд, поне на сега, искам да изпробвам нещо. Та когато сложим най-бавния апгрейд на трансмисията, т.е. я дегрейднем, имаме супер бавното време за превключване на скорости и през това време може да си чуем блоуофа на колата. Като споменах блоуоф, ето тук имам този турбочарджер, D-Style турбочарджер. Дали искам да го сложим тази кола? Йоп. Йоп. Окей, клеймах турбината за тази кола и сега нека сложим останалите работи като нитро, като окачване и след това ще се поиграем, за да настроим самата кола. Не мога да си представя просто как се кара кола с предност така огромна мощност. Това ще бъде нечовешки торк стир, но за гуми. Кои гуми да си избера? Нека изберем тези грипави гуми. Спирачки, ще сложим тези fully adjustable спирачки. Естествено ръчна, sway barове. И сега е време за Dabik Kahuna. Dabik Kahuna, come to daddy. Оу, първото турбо е 720 на конски сили. Damn! Суперчарджера. И между другото, вижте тази максимална скорост, 376 км в час. Дъп! Това ще е максималната скорост, защото нямаме достатъчно предавки, предполагам, защото не апгрейднахме трансмисията. Имаме всякакви турбочарджери и кой... Вече сме на 800 конски сили. Суперчарджера е 650. Ха, интересно, дали искам суперчарджера на тази кола? Ще видим. 900 коня. Почти. 892 конски сили на такова леко купе. Това е много. Но сега нека клейднем ето този турбочарджер, който вече... клеймнахме да го екипираме. Това нашите перформанс подобрения са готови и сега е време за хендълинг тунинг. И с това мисля, че нашия тунинг е готов. А сега ще направя една кратка рекламна пауза да сложа някои стикера и ще излезем, за да чуем тази кола. Окей, дами и господа, в момента се намираме тук отвън с тази Honda, както виждате, добавя малко стикери и в момента се намирам на едно много интересно място. Интересно, защото ето тук над мен има мост и има сравнително яко ехо. Затова нека чуем как звучи тази кола. Но ще се отместя малко, защото тук леко съм направил така задръстване, така че ще се отместим да кажем ето тук. И сега нека чуем как звучи тази Honda. Така де, Acura! Не звучи никак зле, а? Не звучи никак зле, определено не звучи никак зле. Въпреки че твърде разпи за мен, но този блоуф, това е може би най-якия блоуф в играта. Сега нека покараме тази кола, да чуем как, да видим как се представя към момента.
първото нещо, което забелязваме, че е адски стабилна. Наистина е свръхстабилна и... Дали да не изпробваме на едно драг състезание? Тъй като в момента с максималния апгрейд на абсолютно всичко, ускорението ни от 0 до 100 става за... Вау, това беше дрифт сериозно. В смисъл, аз само спирах. Окей. Тогава разбираш, че се движил малко бързо. Особено когато си в кола с предна, която не трябва да дрифти. Но все пак дрифти в Need for Speed, ето вижте. Мисля, аз съм сигурен, че тук ще направих по-хубав дрифт, отколкото тази втора серия тук би могла да направи някога. Всъщност това втора серия, не? Това дали е двойка или единичка? Я, единичка е, мисля, че. Нека се доближим. То не стана интересно. Да, единичка е. Доста си приличат между другото и това е много интересна кола, имаме нещо подобно в Need for Speed, само че тук е втората серия и то M2. Нещо, което ще направим, защото това е може би една от най-хубавите M-коли, които скоро сме получавали. Ще видим как ще се представя в Need for Speed това нещо, но сега, нека отделим малко време за тази тази стабилност. Мисля, че това е една от най-стабилните коли, в смисъл аз тук съм сигурен, че мога да завия с 300 и да не се препозна изобщо. Освен ако не използваме ръчната. Ако използваме ръчната, тогава нещата стават малко лоши. Но към момента нямам кой знае какъв understeer, т.е. недозавиване. Аз движа с 270 и това е бая остър за войта тук. Между другото, ето тук има нещо интересно. Ако мога да го направя сега. Виждате ли тази тръба е тук? Ако не знаехте, това тук е едно специално място. Оу! Добре, не направих това нещо, което исках. Окей, нека се забавя малко, примерно ето така. И вече би трябвало да успея. Окей, почти успях. Дъп, качихме се. Дъп, става просто това място тук. Някакви странни работи, някаква странна подпорна стена. Тук има кранове. И защото ако минете този джем с висока скорост, винаги се случват разни странни неща, как ще ви покажа сега. От тук всъщност може да излезем от мапа. Трябва да дам малко буст. А, не! Демет! Не знам какво стана там, обаче да. Това е странно място с странни физики и странни работи. Но ето го, прекрасния път, ето тук нагоре към каньоните. Нека покарам малко по него, за да видим колко всъщност недозавива тази кола. И между другото, това е може би една от най-красивите части на мапа. Една от любимите ми части на мапа със сигурност. И естествено ще вземем завоя на дрифт както си трябва. Да. Когато дрифтиш с Хонда. Да, честно казвам, това не е чак толкова зле, колкото си мислех. Със сигурност с моите настройки това не е от най-добре управляващите се коли в играта, но е нормално, защото е една от по-евтините. Тази кола мисля, че беше някъде около под 20 000 долара, което е сравнително ефтино в Need for Speed. Това е една от най-добрите ефтини коли, които съм изпробвал до сега. Всъщност има неща, които трябва да изпробваме, например GoFo, който смятам да направим примерно следващия епизод, ще направим едно GoFo. И вече излязохме ето тук на главния път до мотеловицата, така че нека спреме тук. О, да пробваме всъщност донати. Може ли да правим донати с това нещо? Ле, колко разбих тази кола, наистина просто. Не може да правим никакви донати. Да пробваме назадно. Назадно вече би трябвало да можем да правим някакви донати. Ноп, абсурд. Въртим се просто в един кръг. Това, дами и господа, ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се тази Acura NSX. NSX, сериозно, RSX, да ви е харесала. Не забравяйте да преплескате лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!